привечка и това е кукърския състав при читалище Василевски, квартал Сушица, град Карлово, с ръководител Георги Антанов. Това си е поримечката. Хайде да видим сега какви красиви мъже има Сушица. Беха хора, бе! Дойте ме! Топката ще гръмне! Грите, зелите, пазете лицата! Черешово топче! И Райна Вегиния тук! И Поримечката! И Черешовото топче! Кухня! Кухнята на Сушица, нали ще стаци? Съществуват от незапомнени времена. Старчевските игри са предвестници на поредта. Старт на подготовка за усилена земеделска работа. Старт и дрън, дики огън, паси поговорката, свързана с този древен обичай. Съществуват две групи кухни, белокашки и бачашки. Бачашките са облечени с черни сухари и панталони, направени от козината на вода. На кръста препасват пояс, прикачени на него пет колени, петълското затворение на сбите сили в природата. Полагашките са облечени изцяло в тези дрехи. На кръстото пастър полз, прикачените на него бронзови звезди, бижутурови свят, съответни крачки, завършващи с пистюни. Преобладаващите цветове на пистюните са бял, жълт, червен, сини, зелен. Червеният цвят е символ на плодородието и родата. Жълтият символ на житото, трябва. Синият цвят символизира спокойствието. Зеленият е символ на порасто полето. Белият символ на чистотата. Белокашките са символ на доброта и на душа. Кухенки на Леревици стъпват. Ритъм, по време и игра образуват различни фигури. Съставът на 4 златни, 2 сребърни медала, множество други отличия, ол национални маскаради и стрибади. Носител на най-голема награда, златна маска от Сурба 2018 град Перник. Колективът е участвал в редица международни маскарадни фестивали в Турция, Сърбия, Франция, Унгария, Черна гора, Словения, Полша, Италия, Гърция, където представят достойно България и община Карлово. От квартал Сушица, град Карлово, аплодисменти за тях! Наричани още старци от незапомнени времена. Съществуват две групи кукери, белогашки и баджаци, които разтърсват земята днес на нашия юбилейен кукерски фестивал. Thank you.
Гласовете се на страхотния танц на бългашки и на баджанзи. Фестивалното, от юбилейното фестивално издание на Синикия Дредната земя на Кубини.